Да. Айде! Айде, Майя с питката! Айде! Айде, то. Айде, сега. Айде! Ма не е така, не. Айде, айде, иди да видиш там кой има. Айде! Айде да видим Майя какво ще се вземе сега. Вземи си го. Как така не бе? Топ. Си имаме ще става спортистка. Футболистка ли ще става, Ще бе? бъде шаренкото. Я взема и друго. Първата професия. Така. Така, това е добре. Не се отказвай, не се отказвай от него, не се отказвай. Там, добре, там са парички. Давай. А сега се чуди. Парите или живота? Да. Какво взема, бе? Това ще става фризьорка. Да. Искаш да те среща? Браво на тебе. Айде още един път. 3 пъти. Айде. Така, добре, това е добре. Айде. Браво. Да, те е журналист. Браво, айде. Да. Да. Браво. Сега това. Повече няма. Жечко, тя към тебе. Към слушалката и се отказва. Да? Да, браво.